който много добре си дава сметка за ситуацията сега в България. Но не си давах сметка, че ще се стигне до такава извратеност и деградация борбата срещу мене. Аз се бях обвинен във всички земни грехове. И тази битка и вие участвате. Това е битката, чий разказ за промяната ще победи. Чий разказ ще се наложи в България. Гласуваме, надяваме се, протестираме, въртим се в омагьосан кръг. Защото ни управлява олигархия. Решават всичко зад кулисите, бойкотират референдумите, служат на себе си, а не на гражданите. Затова трябва да сменим системата. Това като говеда живееме в тази държава. Бива ли такова нещо? Тия безумни ли са хора? Съвест имат ли? Защо докараха тази държава до срив? До последно место в цял свет да сме? Може ли? Аз нямам обяснение. Комунисти, социалисти, сега гербаджи, всичко съсипа държавата. Съсипали. Аз съм на 75 години. Един ден свесен не съм видел през този живот. Това е грехота. Благодаря на всички за активната гражданска позиция. Благодаря ви, че я показвате по един демократичен начин. Заповядайте още от следващата седмица, заедно с други граждански организации, синдикати, всички заедно да работим за това, което е важно за държавата. Господин Плевнелиев! Ще изпълните ли искането? Здравейте! Може ли да обясните как може да... Благодаря ви. Виждаме. Обидали сте, извинете, обидали сте. Обидали сте. Благодаря ви. Не коментирам. Благодаря ви. Виждате, че действаме и сме на прав път. България има нужда сега. Не бъдете сука! Господин президент, България има нужда сега от единство. Господин президент, обидали? За единство. Имаме всички да работим в една посока. Благодаря ви. Най-големите кръци! Най-големите! Тогава в Турция! Като е толкова голям политик, отиде в Турция! Господин президент, може ли да кажете дали сте обиден в крайна сметка? Добре, хайде, няма. Искам да направите така, както е добре. Всичко да се върне. Това са вашите искания. Чакам ви в президентството. Благодаря ви. Чакам ви. Ще работим заедно. Благодаря ви. Не, само ще ви нараним. Господин президент, може ли в крайна сметка да спрете и да ни кажете две думи? Когато има възможност, ще го направим. Добре, кога ще е този диалог? Искам да се включа съвместната работа. Искам да се включа да работим заедно. Точно това се разбрахме. Не съм писала нищо. И тук нататък ще работим заедно.
Кажете само дали сте обидено с вече спи като мафия. Не, вижте, аз не мога да се обидя на народа по никакъв начин. Напротив, аз отидах за да ги чуя, за да получа техните искания и от тук нататък ще... Метод са парабаги. Ама ти какво протестираш? Кой да държиш? Кмета ли ви води? Да. А знаете ли защо сте тук? Не знае, бе. Сигурен ли си? Да, бе. Добре. А кой е кмета? Кой е кмета? Здравейте. Защо сте тук? Ела давайте този интервю. Без коментар сме, ние сме без коментар. Така ли ги казаха? Така ни казаха без коментар. Организирано е това всичко. Да, разбира се. Кой ви организира? Кой ви организира? Нашите водачи неколко. А кои са те? Да ви чуваме сега. Кряските да ви видим. Кряските днес. Не ви чувам. Вижте какви сте сладури. Като Станишев, същите. Това ли са ви политическите доводи? 4-5 човека. И това е социологическото проучване. Това е ГЕРБ, това сте вие навсякъде. Да направите наистина ясно, открито и честно, за да има в България свободни медии, а не медии, които са субсидирани от една страна, от други са на рекламни договори от ваши министерства, от трето разполагат с кой знае какви пари. Моля ви, не ви питам наивно. Излезте извън официалността на тази банка. Кажете. Аз съм създала едно политическо радио с кръв и пот. СЕМ иска, и аз ще дам пресконференция утре други ден, да ми събере 50 000 за несъществуващ лиценз. Не, няма да говоря. Севдалина, това е важно. Когато се превърне човек в чиновник... Това е наша пресконференция, не е пресконференция на Това К2. не е ваша пресконференция. Ние сме ваши избиратели. Това е наша пресконференция. Съгласна съм с господин министър-председателя, но не го разпознавам като човек, който да иска да направи медиите в България свободни и независими. Моля ви, отговорете ми. Господа президент и вице-президент, госпожо, какво ще направите ефективно? Вие сте мажоритарни избранници. Вие сте гражданското общество. Това, което ефективно ще направя с вас, е да не влизам в спор пред милиони български граждани и хиляди медии, може би за проблем, който не е толкова системен. Задачата на един президент е да решава генерално казуси, модели, процеси. От тази гледна точка считам, че в България има свободна конкуренция, в България има достатъчно много медии и в България има ясни правила, по които те работят. Благодаря ви. Господин Цветанов, обърнете се, не се правете. Господин Цветанов, да ви кажа, вие вадите много лъжи, но тепърва ще излизат вие с колко криминално проявени лица сте се виждали. Това ви го обещавам лично. Но аз няма да се занимавам с вас. Правораздавателната система се занимава, господин Цветанов, с вас. За да ви накаже за всички престъпления, които извършихте. А те са много, господин Цветанов. Господин Цветанов, вие ли ще говорите комисиите, че са значили нещо по ваше време и за тайни договорки? Имате ли срам да го говорите вие? Погледнете ме в очите. Дами и господа народни представители, драги журналисти, гости, тук от тази трибуна през 2005 година аз казах, че българският национализъм е незаобиколим фактор в политиката. Прав ли бях? Има ли някой от 2005 година тук? Прав бях. Предупреждавам и съветвам, още в началото на словото си, ръководството на ГЕРБ да не спекулира с никакви тройни коалиции, защото ще се сблъска с твърдия отпор на Атака. Те първа ще опознаете страданието. Престанете с глупостите, спекулациите и интригите си. Достатъчно ги правихте по времето на вашето управление.
достатъчно купувахте депутати, достатъчно мамихте, крадохте и рекетирахте българския народ и бизнес. За мен тази част от залата тук, тази част, цялата, заедно с тези хора от служебния така наречен кабинет начало с лицето Райков, са от тук нататък обекти на прокуратурата и следствието, нищо повече. Преди 3 месеца хората излязоха на площадите и събориха корумпираното и некадърно управление на ГЕРБ. Казаха долу. ГЕРБ абдикира. Великото в кавички ръководство на ГЕРБ, което много се тупаше в гърдите, избяга от отговорност. А сега говори за отговорност. Аз, господин Сидеров, винаги съм заставал с лицето си, когато правя нещо. Не съм се крил като вас, когато купувахте депутати чрез вашите пионки тук в залата. Винаги съм заставал с лицето си пред хората, пред народа, пред пленарната зала и съм защитавал идеите си така, както умея. Аз умея, знаете. Така че престанете с спекулациите, престанете с интригите си и си дайте ясно съзнание къде сте, какво сте, какво направихте, за какво ще отговаряте. Защото народът даде... Народът е много мъдър, за разлика от някои псевдополитици, псевдопатриоти, които нарекоха избирателите лумпени и прости хора, защото не са ги избрали в парламента. Аз казвам от тази трибуна, българския народ е много мъдър. Той не даде властта нито на ГЕРБ, нито на БСП. Той постави „Атака” като свой коректив, като своите очи и уши. И ние ще бъдем този коректив. И ние ще бъдем вашия кошмар, не само вашия, защото вие крадохте и сега ще отговаряте. И вашия от тази страна, защото сега вече виждам съглашателството. Преди малко Борисов каза, че ще подкрепя Орешарски, а говори за съглашения. Кой ще подкрепя Орешарски? Борисов. Аз не съм казал, че подкрепям нито Орешарски, нито Баденов, нито Лешников. Аз няма да подкрепям фигури. Аз няма да подкрепям силуети, няма да подкрепям харизми. Аз ще подкрепям само действия в интерес на българския народ. Така пише в клетвата, която преди малко всички вие произнесохте. Нали я произнесохте тази клетва? Или тя не важи за нищо за вас? В интересите на българския народ. Колко пъти ви казах от тая трибуна тук? Следвайте интереса на българския народ, иначе ще паднете и ще боли. Не, хилихте се точно както сега. Все още се хилите самодоволно. Колко пъти ви казах, работете за доходите на българския народ, работете да изгоните монополите, изгонете тези чужди фирми, които изнасят златото на България и печелят милиарди. Не, вие се хилихте самодоволно и смятах, че сте вечни и непоклатими. Сега усмивките ви леко по леко ще замръзват. Особено когато ще пишете показания за вашите деяния по време на управлението си. Но, веднага казвам едно голямо но. И съобщавам на всички, и на журналистите, казвам много ясно, да няма никакви спекулации. „Атака” няма да подкрепи никакво правителство в този състав на този парламент. Казвам го ясно, повтарям го и ще го потретвам и ще го повтарям десетки пъти, колкото пъти е нужно, за да прекратят всякакви спекулации и всички спекуланти. Защо? Защо допуснахте да ни ограбват? Защо допуснахте през всички тия години и другите правителства, които бяхте, България да затъва и сега ще започваме отново. Сега ще се прераждаме. Те някои хора не могат да дишат вече, те не могат да мърдат. Те не вярват в нищо, ни в Господа, ни в дявола. Вие разбирате ли, че вече имаме народ, който не вярва в нищо? Той е потънал и гледа като безпомощно дете и чака някой да му подаде ръка. Ние пак си говорим тук за велики идеали и принципи и за програми 2020 и за евроатлантически принципи. Не, има едни принципи, те са да работим за народа си. Ако не почнете да вдигате доходите веднага, ще получите отново омерзението на българския народ и ще има не само избори, ще има протести, може да има и гражданска война. Казвам го с загриженост, защото не го искам, но може да стане. Ако не се хванем в ръце, „Атака” ще подкрепи всяко усилие българския народ да живее по-добре. Казвам го ясно и категорично. Това не е съглашение с никого. „Атака” ще бъде против всяко действие, което е против интереса на българския народ. О, майко моя, родино мила,
Защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо, край град София, стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.